няма да стане работата, просто ще си я взема да си я хапна, защото така или иначе ще умре тая риба. Добро утро, приятели! Днеска е неделя и пак сме за риба. Часът е 6:30, 7 без 20 по-точно. Вчера направихме един много хубав риболов, успешен. И днеска пак реших да дойда да ги пробвам малко. Дано да е успешен и хубав риболов. Ще се опитам да снимам различни блесни, ще пробвам да ги уловя. Се абонирате за канала, харесвате видеята и ги коментирате, ще съм благодарен. Вече сме до реката, приятели, слизаме долу, за да ги подпукаме. Ето къде е рекичката. Започваме, приятели. Весната. Реката е супер. Ето това е риболова, приятели. Вчера имах много удари на същото място. Днеска нямам нито един удар. Но местите ме. На такива реки най-важното е да се внимавате, приятели. Да гледате къде стъпвате, защото къде слизам до реката. И трябва да внимавате да не се подхлъзните нещо. Това вече ще пробваме. Имам надежда от тук. Може да се получат нещата. Само че ще включа камерата, ако има някакъв удар. Така ще им падне батерията, приятели. До сега нямаме удар. Дано да се получи хубав риболов. Сега ще има време. Не може да се каже със сигурност, че не е към днеска, защото не се знае. Добре, удар е малко. Странно защо, приятели, от един час мятам и няма нито един удар. Пък вчера имаше много голяма активност. Нека да пробваме. Имаме още малко време, часът е 7:30. Ето, приятели, след големи усилия хванах една пастървичка и тая най-вероятно ще я задържа, защото много гадно е глътнала. Просто не знам дали ще мога да я спася, но си е хубава пастърва. Сега ще се опитам да го спася. Значи си е голяма хубава пастървичка. Не е маломерка. Сега да се опитваме да го спасиме, но гледам от едната страна тече кръв и няма да стане работата, просто ще си я взема да си я хапна, защото така или иначе
ще умре тая риба. Рибата си беше голяма, хубава риба, приятели, но се опитах да вадя примамката и я изпуснах. Къде отиде, не знам. Тя със сигурност ще умре, защото беше глътнала много, но не знам къде отиде. Ето тук я изпуснах и потъна. Не знам. То няма как да я намеря сега на това течение. Както и да е. Дано се оправи поне. Приключих риболова. Днес реката не беше в настроение. Но все пак хванах една и я изпуснах. И имах един удар след това. Общо взето това беше. Пастървата си беше много хубава, голяма пастърва, но за съжаление щях да я задържа, но я изпуснах. Харесва това, което правя, можете да се абонирате за канала, да харесвате видеята и да ги коментирате. Благодаря предварително. Чао и до нови срещи!